Защо не може да го по-близко? Причината за днешното заседание беше обсъждане на необходимите нормативни, организационни, технически мерки за създаването на разпределителен център в град Елхово за бежанци, който ще подпомогне много да бъде подобрена организацията на работа по тяхното приемане, първоначалните действия, които са необходими за тяхната регистрация, всичко, което е необходимо да бъде извършено за минимизиране на рисковете от тяхното пребиваване на наша страна, да бъдат осигурени от хуманитарна гледна точка всичко, което е необходимо, както и да бъдат облекчени всички процедури, които са свързани с обработването на документите, с провеждането на необходимите процесуално-следствени действия и наистина въвеждането на този център считаме, че ще доведе до много по-добра ефективност и много по-добри резултати. Организацията на работа ни е следната. След като бъде установено от гранична полиция, че има лица, които незаконно са пресекли нашата граница, съгласно и действащите до момента процедури, те биват задържани. Докарват се в помещения на гранична полиция, повечето от които се намират тук в този район на тази територия. Провеждат се първоначално беседи с тях, снемат се обяснения, биометрични данни, въвеждат се в системата, оформят се всички необходими документи. В този момент, разбира се, трябва да бъде уведомена и прокуратурата за това, че имаме нарушение на държавната граница. Още веднъж добър ден и от мен. Вчера една създадена от нас работна група, в която участваха прокурори, служители на гранична полиция и Министерство на вътрешните работи, дирекция миграция, както и от Държавна агенция по бежанците, набеляза мерки за подобряване на взаимоотношението и координацията между тези държавни органи. На практика мерките представляват предложение за един, да го нарека така, алгоритъм на действие, който трябва да се прилага без каквито и да е изключения, като се започне от началото, а именно залавянето на лица, които пресичат незаконно държавната граница, да се мине през най-малките подробности, свързани не просто с преминаването на административните процедури, регистрация, снемане на отпечатъци, установяване на самоличност и така нататък, но и всички процедури, които са свързани с най-общото начално осигуряване на храна и подслон на тези хора. Разбирате сигурността в град Елхово на гражданите и какво ще случи с училището интернат в град Елхово? Тази постройка, значи училището на интернат ще остане и ще функционира. Ще използваме тази постройка, която в момента не се използва, като ще бъдат взети всички необходими мерки, за да се гарантира сигурността, че хора, от които са настанени там временно на това место, няма да излизат извън района. Това ще е место, което ще е от закрит тип, където ще бъдат извършвани, както вече казахме, първоначалните действия по оформяне на техните документи, по получаване на хуманитарна помощ и всичко, което е необходимо. Така че, от гледна точка на сигурността, нямаме никакви притеснения тук. Ще има, сигурността ще бъде осигурена от Главна дирекция Национална полиция, така че тези хора ще гарантираме, че те няма да напускат местата и всичко, което ще бъде извършено като процедури, то по никакъв начин няма да породи проблеми за сигурността на град Елхово. Най-малко от гледна точка на сигурността ще има проблеми. Я с благодарностью.
Не, гледай си назад. Този остър проблем с бежанците ще бъде използван, след което ще прекратим действието на полицията. Използвам възможността, че господин Мерджанов е тук, да благодаря за неговата лична ангажираност и помощ, която получаваме. Неговите усилия помогнаха много да успеем да ускориме процедурите, да успеем да намерим верните решения, включително и тук на територията на град Елхово, така че наистина искам да благодаря. Само искам да добавя, че все пак в рамките на тази хуманитарна криза това е едно временно решение и ние тук имаме пълните гаранции на правителството в лицето на министъра на вътрешните работи и вице-премьер, че ще бъдат взети абсолютно всички мерки за сигурността както на децата, които са в съжителство, така също и на гражданите на Елхово. Надявам се, че в един процес на взаимодействие с местните власти всички от тези проблеми, които са от хуманитарно естество, от проблеми на всекидневието, ще бъдат решени по най-бързи и за доволителен начин. А вие знаете ли настроението в самия град? Населението как ще приеме това? Вижте, българските граждани винаги са били толерантни към чужденците, още повече, когато става въпрос за представители на сирийския народ, с които българската държава има доста сериозни икономически отношения в миналото. Аз мисля, че като толерантен народ ние сме длъжни да предоставим всички ония възможности, които като държава и като страна членка на Европейския съюз може да подсигури и да окаже на един пострадал и в беда народ. Според вас това ли е най-доброто решение? Децата, училището, бежанците в един двор? Вижте, аз искам да подчертая, че това е едно временно решение. Обследвани са множество обекти, в крайна сметка от гледна точка на логистиката и на най-бързото придвижване и обработване на документите. Това е най-подходящия център. Все пак имаше временна комисия. Ако вие имате някакво насрещно решение, можем да го разглеждаме. Позволите само да добавя нещо. Искам да ви кажа първо, че ще осигурим абсолютно всички необходими мерки. Това ще бъде место за настаняване от закрит тип, където ще бъдат осигурени всички физически и технически мерки. Няма да се допуска движение на тези хора извън помещенията, които са извън тази зона. Така че ще гарантираме изцяло това, че сигурността на децата, както и че гражданите на Елхово въобще не трябва да се притесняват от пребиваването на този център на тази територия. Това е наистина временна мярка, която ще функционира до момента, до който ние имаме тежък проблем с бежанците. След което няма да има смисъл от функционирането на този център и той ще бъде закрит. Този център го отваряме наистина в смисъл на отварянето на този център е именно първо да може да се осигурят в хуманитарен аспект всичко, което е необходимо за тези хора през първите часове, когато те се пристигнат на наша територия. На второ место трябва да гарантираме сигурността. И именно тук медицинските екипи с медикаментите, с ваксините ще премахнат. Благодаря.
че това ще доведе при всички положения до неудобство. Няма как да получи. И наистина молим за разбиране от тази ситуация. Значи много са местата, където и навсякъде хората са притеснени, това е нормално. Няма да стане с пребиваването на бежанците на наша територия, няма, не очакваме да има някакъв силен позитивен ефект. Нали? Напротив, обратното. Те ще ни създадат грижи. Но няма как дори от хуманитарна гледна точка човешка, а и от това, че това е един национален проблем в момента, в който трябва всички заедно да го решим. И това, което поемам ангажимента, че като държава ще направим всичко необходимо, така че да няма негативни последици за населеното место. Между другото, ще има, може би това е въпрос, който трябва да го обсъдим и с асоциациите на общините. Но аз мисля, че за малките населени места това ще има положителен ефект. Ще нарасне потреблението, може би ще се открият и работни места. Така че, дори само представете от тази гледна точка, че ако има 300-400 човека, които попълнително консумират всеки ден нещо. Това ще даде глътка въздух на бизнеса, а има възможности, говорих с комисар Кристалина Георгиева, да бъдат използвани структурни фондове от другата година, особено по развитие на селските региони, които могат да бъдат пренасочени за именно подобряване на инфраструктури, включително ремонтиране и подобряване на условията на сгради, което след това ще остане за общините. Така че ще търсим такива варианти, които да могат не само да има негативи за местата, които приемат бежанци, но да има и положителен, позитивен ефект. И наистина разчитаме и на помощ от парламента. Господин Меджанов ни помага много, аз вече го изразих в тази посока и разчитаме, че в тази посока ще вървим, ще да направим и нещо положително за региона. Разбираме, че има проблем с миграцията, с бежанците, които навлизат. Нашите опасения бяха, може би, няколко аспекта. Първо, дали остава училището като училище. Второ, от какъв тип ще бъде закритие. И оттам нататък сега нормално е, все пак аз мисля, че наистина, след като го има проблема, всички заедно да търсим някакъв. Благодаря ви много за разбирането.